но не е особено полезен за своя отбор до тук, макар че доста топки преминават през него. Добра атака за отбора на Берое. Удари, това е 2 на 0 за Тимон Стара Загора. Какъв рейд на Атанас Захиров. Уникален пробив на Захиров, който приключи с изстрел в мрежата на Владислав Стоянов. 2 на 0 за Берое. Атанас Захиров прави така, че тима му да се доближи максимално до успеха днес. И сега 2-ра минута, Бероево догоре с 2 на 0. Още веднъж, как напредна, Атанас Захиров елиминира твърде лесно Брайан Ангулу. След това закъснял шпагат на Александър Александров. Вече беше прекалено късно да се противодейства на Захиров. Ангулу носи вината за това попадение на Атанас Захиров. Сега пък ред на Захиров, може да отправи удар. Шут, и това е гол! 2 на 1 за Берое! 69-та минута, Атанас Захиров с изключително важно попадение за тима си. И отново успява да се разпише извън на границите на наказателното поле, така както го направи срещу Лудогорец Разград. Отново се активизираха и феновете на домакините. Дават подкрепа с цяло гърло те. Но разбира се, попадението е посветено и на домакина на отбора. Изключително изпълнение на Атанас Захиров, с което той направи достатъчно това и не тук, където успя да пресече топката, това подаване към Милчо Ангелов и след това точният удар Иван Горанов Енчес греши. По-скоро на посоки тук подаде. Не погледна къде има свой съотборник, след това не успя да маркира по най-добрия начин Атанас Захиров и оставен абсолютно непокрит. Футболистът на Берое не се поколеба и изпрати топката зад гърба на Виничус Бериера. В Берое са готови с трета смяна. Изстрел и 1 на 0. Какъв гол на Захиров! Очакваш ли се, че тук ще се стигне до нещо интересно? Двама футболисти на домакините замахнаха. Бяха белязани от две асистенции на Захиров. Сега той се разписва за първи път в шампионата. Наистина великолепно изиграха това статично положение домакините. След като топката бе отклонена към Захиров, Китано вече бе направил една-две крачки в дясно. Ето го този момент. Вижте как той се поколеба, тъй като просто не знаеше кой ще шутира. Успяха да заблудят 20-годишния вратар на... Делев по земя. Удари, гол! Ха! Атанас Захиров. Втори гол за Захиров от началото на сезона, който отсъства толкова дълго от терените от 17 август. Тогава се разписа срещу Черноморе, а сега при завръщането си в състава на Берое вкарва и на Славия. 89-та минута вече тече. Резултатът е 1 на 2. А Марио Кирев побърза да поиска медицинска помощ в опита си да спечели няколко ценни секунди. Ще имат нужди от такива, но този гол ще направи последните минути изключително интригуващи и може би драматични. А Кирев с определена грешка при това попадение бе излязъл напред и Захиров го хвана, не подскочи. Загуби топката срещу Атанас Захиров и Лъчезар Балтанов позволи на Захиров да го преодолее много елементарно. Все още Захиров удар и това е 0 на 3. Тотален разгром за Ботев срещу Берое, 0 на 3. В домакинството на отбора на Ермин Шилек Атанас Захиров взе топката зад централната линия, за да стигне до това попадение. Беше му позволено от играчите на Ботев да си отвори удобна позиция, да нагласи топката на десен си играк и да изпрати зад гърба на Виктор Голас. Ето че Берое започва да разгръща и офанзивния си потенциал. Във втори поред матч вкарва 3 гола. Вече има 15 на своята сметка от началото на шампионата. 6 от тях в рамките само на 2 двобоя. Атанас Захиров се разписва за втори път в последните 3 кръга. Направи го при завръщането си в игра след като бе опериран от херния. Разписва се за 1 на 2 срещу Славия
на 26 октомври. Тогава вкара в 88-та минута, днес е точно в 84-та. Елиеш. Не беше чак толкова отдавна времето, в което говорихме за това, че в Берое не реализира достатъчно попадения. Кой обаче може да защити тази теза след това, което се случва в отбората Стара Загора? Тук Атанас Захиров с шанс да направи и 3 на 2. Ударът обаче е отклонен и топката излиза в корнер. Какво включване на Атанас Захиров? Прекрасна акция от него, подобна на тази срещу Ботев, но тук бе много по-трудно, защото защитниците на Литекс бяха много повече в своята половина. Сега отказва обаче Атанас Захиров.